Здравейте, уважаеми зрители, скъпи дами и господа. Напоследък животът все повече започва да прилича на кино, само че не на жанр, който може би ни се иска, а на, как да го кажем, на черна комедия, на политическа пародия, на политическа сатира, може би на криминална политическа сатира. Говорихме си в първата част за това как разговора, криминалния, криминогенния разговор тотално е превзел предизборния разговор и вместо да се чуват послания, се чуват новини и обвинения за арести, за купувачи на гласове и така нататък. И тук човек си казва, ето това, ние българите сме толкова изостанали, това само в България, никъде друга да няма такова нещо. Само че истината изобщо не е такава. Нека да погледнем към, разбира се, гигантската територия на най-могъщата държава на планетата, Съединените американски щати, където се води ожесточена предизборна битка между двамата основни кандидати, Камала Харис на демократите и Доналд Тръмп на републиканците. Изборите са на 5 ноември. И между другото, от техния резултат, според много анализатори, зависи това какво ще се случи и в България. Защото е ясно, че нашите избори са на 27 октомври, до 5 ноември няма никакъв шанс правителство да се създаде и даже може би веднага след изборите, след обявяване на резултатите на нашите избори на 27 октомври, ще има едно такова трескаво, притеснено, задъхано очакване сред политическите актьори народна почва какво ще се случи. Какво ще се случи на 5 ноември? Ако случайно спечели Тръмп, тогава ще се върви към една коалиция, която така да флиртува с консервативното, с тръмпизма. Ако спечели пък Харис, случайно, значи минаваме на пълен, бесен, евроатлантически режим. И очаквам, честно казвам, ако Харис спечели, българските политически лидери на повечето партии, които са така осигурили своето място в 51-я парламент, директно да се облекат с, както се казва, знамената на дъгата, което пък някой го наричат знамената на тъгата. Не си мислете, че има някакви принципни устои, вярвания, идеали, цели в българския политически елит, в тази класа, от която се очаква да сформира, да образува, да роди, да пръкне власт и правителство след 27 октомври. Напротив, действително, естествено, че не всичко до най-малкия детайл, до името на някоя улица в крайен квартал, съвсем не всичко зависи от изборите в щатите на 5 ноември, но до голяма степен основният тон на говорене и опериране на българските политици ще зависи действително кой ще стане президент в щатите. Но там Камала Харис буквално в едно от последните си изявления предизборни обеща нови стимули за основно за чернокожи мъже. Тя буквално каза, че до 20 000 долара ще има безвъзмездно, ще се дават на чернокожи собственици на малки бизнеси, които могат да ги вземат и повече да не мислят, както се казва. Ами, това е доста по-крупно и доста по-мащабно от тези на фона на 20 000 безвъзмездно долара, тези мизерни 5-600 лева, които се предлагат според някои информации като таван за глас в България. Така че, както се казва, кога ще ги стигнем американците? Нека тук също така аз искам да покажа на нашите зрители едно нещо изключително забавно, свързано отново с Америка и с Тръмп, екипът на Мария Бакалова. Не е казвала, че Тръмп е злодей, Guardian манипулира. Това е велико, защото вчера излезе едно интервю с Мария Бакалова, която в Guardian, и според това интервю тя била казала, че Доналд Тръмп, тук колегите могат да покажат това интервю, ето да покажем тези нейни думи. Интервю на Мария Бакалова пред британското издание The Guardian предизвика широк отзвук, не само заради коментара на актрисата, но и заради погрешна интерпретация. Заглавието, което се появи в The Guardian по повод интервюто, дадено от Мария Бакалова, която играе ролята на Ивана Тръмп в филма Стажантът,
са, тук има грешка, плод на въображението на журналиста. Тоест, къде са фалшивите новини, дами и господа, в това ключово, култово, велико, мейнстрим издание Guardian. Там се оказва, че са всъщност фалшивите новини. Има официално опровержение. Тя, нашата българска актриса, не искала по този начин да, така, да говори за Доналд Тръмп. Това е страшно интересно, дами и господа, но сега е вече време да обърнем своя поглед и към предизборната кампания. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Дами и господа, за мен е удоволствие да приветствам в студиото един, разбира се, познат събеседник, виден общественик, инженер Христо Лъвчиев. Здравейте, господин Лъвчиев, който, разбира се, освен всичко останало, сега участва в предизборната кампания. Той е водач на листите на партия КОЙ, компетентност, отговорност и истина, в 8-ми МИР Добрич и 24-ти МИР София с бюлетина номер 24. Господин Лъвчиев, от тези три думи, според вас, кое най-много липсва или трите си липсват обилно в сегашната ни политическа класа? Кой липсва? Кой? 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 Точно така. Значи, липсват въпросите. Да. Ние сме партия на въпросите и задаваме важните въпроси. Примерно, как ще изплати България външния си дълг? Как? Ами доскоро беше една от най-малко задлъжнелите държави в Европа. За съжаление, дойдоха едни извънредни правителства между 2020 година и сега. Нали, в момента са извънредни парламентарни избори, те последните 4 години всичко е извънредно. И нашия външен дълг скочи от 27% на 43%, 42% официално БНБ го обяви, което е 43 милиарда евро. 43 милиарда евро външен дълг. Да. И това е много важен въпрос за външния дълг, който никой не го повдига. И аз като ядрен физик проверих в Полша колко ще им струват два реактора AP-1000, които те трябва също да изградат като верни съюзници. На НАТО, ЕС и така нататък, като най-верни. Следък, да. 34 милиарда евро. Да. 34 милиарда. Така, също казва и професор Касчиев. Цените се знаят в ядрената гилдия. Те са верни. Нали, макар че при Касчиев е една мотивация, при мен е друга. Аз искам да има реактори. Също време, значи, съберете 43 милиарда евро, за които говорихме външен дълг, с 34 милиарда. Да. И се получават близо 80 милиарда. Как се изплащат 80 милиарда? Значи, ние до сега се стискахме, живеехме зле, лишавахме се. Образованието не получаваше необходимите средства. Армията не получаваше необходимите средства. За култура пък абсурд. За наука съвсем. И резултатът е тотално западане на нацията. И децата ни получават едни мизерни сравнения с издръжката, примерно на някои класове мигранти у нас, да, пари. Да. Същевременно ние задлъжняваме извънредно и следващите 20-30 години пак ще живеем така стиснато, защото изплащаме чужди дългове. Значи идеята е, че са ни накарали или че са ни сложили ние да ги осъществиме тия реактори и да сключиме бомбастични сделки за оръжие, без, нали, ние сме един от основните производители на оръжие в Европа. Вместо да се инвестираме в развойната дейност на нашата оръжейна индустрия, която да ни продаде после тези оръжия на наши цени, защото ние сме инвестирали като държава в развойната дейност, ние сключваме бомбастични сделки. И тук кой задава просто кой направи това? Партия КОЙ, освен това задава, кой ще изплати това? Да. Значи ние не сме България от 90-та година, която беше 9 милиона, имаше добра демография, в момента сме може би 6-7 милиона, може и 5,5 да сме. Я има, я няма. Я няма, да. Казва, да. Младите хора са малко и бягат. Кой ще плати тези дългове? Значи между 2020 година и 2024 някой опапка България за 4 години. Това да ви прилича някоя реплика? Репликата от записа, предоставен от Радостин Василев от Национален съвет на ПП. И ако медиите верно го цитират Асен Василев, той каза, че застава за всяка дума вътре. Значи, кой застава за тези думи, кой и как е опапкал тая държава? Защото ние за всичко, което сме поели като такива бомбастични сделки, от сега нататък имаме да взимаме заеми, за да ги изплатиме. И от сега нататък две поколения деца има да ги изплащат. Кой
не задава този въпрос. Вие виждате, тук се изрежат и през вашето студио, и през всички студия, се изрежат много партии. Никой не задава същностните въпроси. Те някои даже се хвалят, че ето, вижте как се дигнали пенсии, заплати, въобще всичко се дигнало нагоре. С цените заедно. Икономиката растяла. Пенсии, заплати, цени, пенсии, заплати. Ще взимаме заеми да плащаме заеми. Това ли е? Да. И след това заеми да... От заемите. Такава, да. И нали знаете, когато задлъжнеш, ти ставаш роб длъжник. О, да. И вече могат да ти диктуват всичко. Да. И това е стара схема на западните кредитори, а и на източните кредитори. Да. На всички кредитори е който схема. Който е кредитор, той знае, ти си ми в малкото джобче. Да, да. И сега, като сключихме тия сделки, ние сме ми в малкото джобче. Сега, ако ги спреме, можем да плащаме неустойки. Да. Затова, че не са се осъществили. Значи, единствения начин е да се докаже корупционна схема. И тук кой заставаме за това да се види кой точно поръча тези сделки и какви са комисионните. Защото много лесно е да сключиш бомбастична сделка, ще дойдат по сделката ни консултанти. Да поговорим пак само за зрителите, за точно за кои сделки сега става въпрос. Енергийните сделки. Да. Значи, едновременно ще строиме два реактора, които ще станат готови след 10-15 години. Да. Прекратяваме строителството на други два реактора, които можеха след 4-5 години да станат готови. Прекратяването на строителството е щета за 14 милиарда долара и след малко ще ви го кажа защо. Утвърждаването на строителството на другите два си е цена от 34 милиарда заедно с инфраструктурата. Към Westinghouse отиват само 14 и нещо милиарда, другото отиват към фирмите, които ще направят инфраструктурата. Не забравяйте, че тук сигурно ще има и фирми на олигарси. Мазнинка ще капне, както се казва. Кой ще хапне мазнинката и кой ще изплати децата? Да. Значи, кой е партия на децата, на добрите въпроси, детски въпроси, които са кой ще ви плати масрафа, уважаеми политици? И затова ние се явяваме на избори, за да ги зададем тия въпроси. Значи, вижте какво. Може да вземем 1%, може да вземем и 4%, а може и нищо да не вземем. Но ние поне ще сме ги задали, примерно, при вас. Хората ще се замислят. Абе, кой ще плаща това? И вижте, по всяка голяма сделка, международна, винаги има консултанти. Консултантите получават пари от бенефициента на сделката и ги раздават на хора, които одобряват сделките. Така е по света. Значи, трябва да се разбере кой е получил парите тук. То кой ги е дал е ясно. Кой ги е получил? И той трябва да си отиде в затвор. Ако има за какво доказано, би трябвало да е така. Обаче, дори и да има доказани неща, те управляваха балансиран бюджет. Тоест, кой каквото, ето вижте, кой отново, който и да е крадял нещо, то от балансирания бюджет. В момента имаме свръх небалансирани бюджети, ще плащаме от тук до края на живота си и поколенията след нас. Тоест, децата ще изплащат масрафа на това, което се случи последните 4 години. И отново, извънредни правителства при извънредни избори за извънредни парламенти. И пак ще се завърти. Но ние трябва просто да гласуваме. Хора, отивайте, гласувайте. Дали за кой, дали за някой или за някой друг, кой е 24-та бюлетина, но гласувайте, бе, хора. Нещо трябва да се промени с тези извънредни избори. Някой трябва да даде отчетност. Защо задлъжняхме изведнъж отново? Да живеете по-добре в момента отпреди? Вие? Някои хора, някои консултанти може би живеят по-добре. А вие? Но други не. Аз не живея по-добре отпреди. Значи искам да кажа, че получавам не лоша заплата. Аз съм IT специалист и едновременно съм и учен. И така се справям, като всички останали. Значи искам да ви кажа, че последните 4 години инфлацията ми изяде едно 80% от заплатата. Чудовищна инфлация. Цените са... Искам да кажа, тоест, заплатата ми е все едно на... Айде, на 55-60% от това, което беше. Въпреки, че уж се повишава. Това и е с спестяванията, които са във валута и изобщо... Всичко си отива с инфлацията. Да. Тоест, въпросът е кой допусна това да се случи. И тук има много кандидати като политици, само че ние сме нова формация, която за първ път се явява самостоятелно. Били сме от ние гражданите, от граждани за общината, и като такива сме си имали нашите успехи на изборите, особено в общинските размери. Но искам да кажа, че трябват нови хора,
които наистина да излезат и да кажат, абе, кой ще плаща тия пари? Да. Трябват ли ни тия неща? Давам ви пример. 90-та година бяхме купили два реактора чешки за монтиране в АЕЦ Белене, които са руски всъщност, по лиценз от Съветския съюз. Да. Съветски реактори. Стояха на пристана на Белене и по едно време отпътуваха за Русия, като щяха да бъдат разменени за същия тип, само че много по-модерно поколение, 3+. Знаете ли къде са тия два реактора? Къде? В Калининската АЕЦ, някъде на 150 км на север от Москва, от 2010 година до сега дават ток. 14 години те дават ток и със сигурност са се изплатили. Ние взехме други два реактора тогава и те пак си стоят на пристана на Белене. Оказва се, че сме взели парогенератори и много друго оборудване. Ако смятаме по ценоразписа на Westinghouse оборудване за около 10 милиарда долара. Да. Какво ще стане с това оборудване? Ще го изхвърлим. Ще го подарим. Да. Не, ще го продадем за 500 милиона долара. Сега ще го продадем за 500 милиона долара, но като подпитах в ядрените среди и ми казаха, ми те украинците знаят за тия два реактора, които ще ги вземат ядрените физици. Нали сеща, че Зеленски не разбира от инсталиране на реактори. Както и цялата клика около него. Аз така подозирам, да. Вижте, това е доста корумпирана клика там. Да. Това е толкова корумпирана страна, че ние не можем да се съревноваваме с тях. Ние сме аутсайдери в тази област. Но техните физици са много свестни. Техните учени са изключителни. Например, за мен най-великите украинци са Гай Калайда, Ляшко и Буерчук, автори на един невероятен учебник по математически анализ, който включва висша алгебра, теория на групите, топология и функционален анализ в рамките на учебник по математически анализ. Уникални са. Техните учени са уникални. И като им зададеш въпроса, на кой разчитате да ви инсталира българските реактори? Ми на Уестингхаус. А, така. Пак на Westinghouse. Ми добре, защо да си ги инсталираме? Ние сме вложили парите в реакторите. Да. Те са тука. Какво е оправданието? Какъв е разказа? Защо? Ще паднаме под руска зависимост. Значи разказа е... Разказ, много правилно казахте. На нас ни разказват приказки. Да. И ние, понеже не сме всички специалисти в тази област, нали? Един автотенекиджия няма да разбере, че го мамат, но затова сме ние ядрените физици от кой да кажем, че ви мамат. Няма да се случи това нещо, да излеземе от руска зависимост или пък да влеземе в нея, защото до тук всичко е коректно, независимо дали връждуваме или не връждуваме. Горивото си го получаваме на точните интервали. Отпадъците, което е най-важното, си заминават за големия Съветски съюз. Те се обработват. Те са единствените, които имат работеща дълбочинна обработка. Теоретично и французите го могат, но не го правят. Те също си дават отработеното ядрено гориво в Русия. Тоест и те са много зависими. И те са много зависими. Те могат да го направят, защото те бяха взели технологията от руснаците преди 20-25 години. Това в една конференция в Бордо имаше там дебати на тази тема. Да присъствах на нея професионално. Но те не го правят, просто защото евроталибаните ще им отрежат главите до кръста. Няма да го направят. Освен ако не го направят някоя колония. Да. Но напоследък се сбиха с руснаците и те им взеха част от колонията. Те малко. Леко ги поизгониха от Африка, може би океанските им територии, но и там имаше проблеми. Аз не мисля, че руснаците обаче се задържат, защото Африка е тънко нещо. Трябва да разбираш местната специфика, а французите я разбират. Докато руснаците разбират на Азия местната специфика, те имат един лав изтък, как беше? Чакайте, че моят руски е ръждясъл. Дело тонко е. Да. Така, сега, нека да го кажем така. Говорят ни лъжи, вкарват ни в невероятни дългове и си взимат комисионните. Да. Островите в Тихи океан не са мираж. Не са лав. Казвам се Лъвчиев и като човек, който знае кое е лав и кое е истина, това не е лав, това е истина. Те могат и ще имат парите да си ги похарчат за това. Те си, някой си го казаха, че така. Точно така. Те си го казаха. Аз, ако Асен Василев наистина е казал това пред медиите, че застава за всяка дума от това събиране на Национален съвет на ПП, значи е прав човек. Да. И там също се казва и начина. Министрите се назначават със съгласуване с посланиците. Кой няма да допусне да се съгласува нищо с посланици? Съгласува се с национален интерес, един министър.
Значи демокрация, която народа на една страна управлява. И тогава министъра се съгласува с народа. Т.е. народа гласува за някаква партия и тя суверенно си назначава министрите. Какво се получава? Народа гласува за някаква партия и тя отива в посолството да пита кой да има министър. Какво управление на народа е това? И тогава народа задлъжнява и плаща 20 години, 30 години напред дългове от 85, може да станат и 90 милиарда. Защото не сме вложили сметката зенитни ракети, не сме сложили сметката най-безсмислената сделка за бронетранспортьор и страйка. Какво стана там наистина? Да? Ами вижте, 2 милиарда и 200 милиона срещу 196 бронетранспортьора. Говорим и мунициите заедно да, с тях. Да. Извинявайте, ние на склад имаме повече от 500 бронетранспортьора, тип БТР, БМП и МТЛБ-та ги произвеждахме в Червено бряг. И в момента български частник строи завод в Бургас също за бронетранспортьори от по-лек тип. Да. Тип джип. Сега, какъв е смисъл да купуваш страйкери? Цената, ако е разделиш на страйкър, се получава 10-11 милиона на страйкър. Айде без мунициите, 8-9 милиона. Че това е цената на основен боен танк. Да. Ведь, ти ще си купиш 200 танка Леопард. Какво правиме? Да. Ако гледаме, аз често гледам, признавам си, гледам често и украински телеграм канали, и руски телеграм канали. Нали знаете, че забраниха руските телевизии, или поне повечето от тях? О, да, и с цяла Европа. Тоест, цяла Европа да. Застава за цензурата, да не разбереш от другата страна как стоят нещата. А пък в Америка почна политическо преследване срещу американски граждани, сътрудничили на руски медии, между другото също. Скот Ритър му обискираха дома от ФБР и така. Но така, детайл. Това ми прилича на обиска на един немски химик по времето на COVID-пандемията, който разказваше за вредните ефекти от графена. Да. Една молекула, която ми е много близка до сърцето, защото аз правих дипломна работа върху фуларен, нейн братовчет или брат даже на тази молекула. Изключително реактивно способни. Т.е. графена не е молекула, то е слой. Да. Графитен слой. Докато фуларена е молекула. Същия слой, същия слой го завиваш като топка. Т.е. буквално с симетрията на футболна топка. C60 се казва съкратено. Сега, това, което се случва, е цензура. Нали? Ние отидохме към Запад. Вижте, ние направихме осъзнат избор 90-та година. От източния лагер отидохме в западния лагер. Първо, християнски ценности. Християнския Запад. Християнския Запад. Ама от християнски ценности отидохме към гей ценности. Не е точно християнски ценности. Меко казано, да. Второ, права на личността. Извинявай, но всичките ти лични данни, всичко, лекарската тайна, всичко е хвърлено в облак. Какви права, каква личност? Следат те камери от всекъде из целия град. От телефона. Кой сме против това? Искаме наистина да се спазва правата на личността да се спазват. Тоест, нямаме вече християнски ценности, нямаме човешки права, свобода на мисълта и на съвестта. И той има цензура. Ти можеш да разбираш за тази война само от едната страна. Какво казва другата страна, няма никакво значение. Ние от Брюксел какво ти казваме и затова има цяла армия от факт-чекери. Факт. Няма значение. Най-измислената професия на нашето смешно професия. Време. Да. Фейсбук ми ограничи акаунта за 2-3 седмици, защото анализа на COVID-пандемията и лечението на един френски професор имунолог го бях публикувал. Пък френски журналист от Агенс Франс Прес беше написал, че това е фалшива новина, защото не отговаряло на фактите. Като погледнах анализа на журналиста, той не е разбрал въпроса на професора. Нормално. Извинявай, не си на неговото ниво. На журналиста е дадена задачата да определя какво е и не е научна истина. Да. Журналиста, който най-вероятно има диплома от факултет по журналистика. Сигурно. Или може да е просто филолог. Най-вероятно, да. Не, няма ограничения образователни журналисти. Има перфектни журналисти, които са си завършили гимназия. Не, те трябва да са последната инстанция за научни факти, които абсолютно. Са въпрос на дебат между учени. Тази измислена професия факт-чекер в момента цензурира целия нет и хората ги е страх да публикуват истината. Сплашващия ефект на факт-чекерите е къде по-голям, отколкото този просто директно да ти кажат да те арестуват. Даже. И така че това е смразяващ ефект върху нашите свободи. Така че
Причините, поради които избрахме западния лагер вместо източния лагер, започнаха да изчезват. И сега на нас ни казват, направихте европейски избор, вземете еврото. Абе, ние направихме европейски избор, ама не е същото. Ние подписахме, че ще въведем еврото. И казахме, ще спазим мастрихтските критерии. Значи ние много активно, като хора, значи, кой не е двама души? Кой са много души, които много хора сме, които много от нас бяха организатори на протестите срещу задължителното вакциниране. Много от нас протестите за мир и суверенитет, те събираха по 40 000 души. Но пак, разбира се, цензурата тук се отразяваше това нещо във вашата телевизия, но вижте в БНТ как се отразяваше. Примерно или в Нова, или в BTV. Направете разликата. При вас няма цензура за мен. И ние сме хора, които сме събирали нееднократно хиляди души на площада за справедливи каузи. И тук мога да кажа, че ние сме срещу това нещо да има цензура. Ние сме срещу цензурата и ние сме за това СЕМ да заработи тези мисирски телевизии, които провеждат така едно опитомяване, хипнотизиране на аудиторията. Много точна дума опитомяване, да, много ми харесва. Хипнотизират ги да си понесат последствията за това, което правиха по времето на COVID-пандемията, например, или в момента по времето на войната. Да стигнем, да тръгнем оттам. Гледаш Телеграм. Нали, видяхте какво стана с Павел Дуров. Да. А французите бързо му биха два шамара. Значи, като не можеш да създадеш добра социална мрежа, арестуваш шефа на социалната мрежа, нали така? Да. И му искаш кодовете, за да бъркаш и с личните разговори на хората. Буквално. Няма какво да се лъжеме, това си беше ченгиджийска операция с Павел Дуров. От всякъде. Та, ние се солидаризираме с Павел Дуров и използваме Телеграм каналите. Първо си имаме много хубави Телеграм канали, където хората ги четат. И второ имаме, гледаме украинските и руските сводки от войната, да, за да ги сравним. И какво гледаме сега по нашите сделки? Значи, както знаете, вече доста танкове Абрамс бяха унищожени в този конфликт. Да. В момента са оцелели 20 от 31, но като гледам с фотките колко са ударени, и те са с камера, с видеоматериал са съпроводени. Доста сериозно. Интересното е, че почти няма танкови боеве в Украина. По-скоро е дрон срещу танк, ракета срещу танк и така нататък. Но единствения бой между танк Абрамс и друг танк го видяхте срещу Т-72. И Т-72 наниза Абрамс. Значи сега очаквам следващата върховна сделка да си купиме Абрамси. Значи Т-72 имаме към 400 бройки, заедно с тези, които са по гаражите и не палат. Ми да ги подарим. Не, да, ама ние имаме завод, който ги ремонтира. Да. Търговище, който е спрян. Аха. Тоест, ние вместо да си поръчаме нашите заводи, наистина да ремонтират нашата техника, ние имаме заводите. Все още компетентните хора са наоколо, около тях. Вместо да си пуснем на ново нашата индустрия, ние взимаме чужди неща. И сега гледам репортаж, БТР-и разстрелват страйкери. Добре, защо ние си подаряваме БТР-ите и плащаме по 10, 11, 12 милиона за страйкър? Нали, гледам някаква битка там в Курската област. Те една община завзеха от Курската област украинците. И малко взели гора там. И малко гора отстрани, да. Но руснаците дали, правят им засади с БТР-и, те стрелят по страйкерите, страйкерите по тях, гледам, страйкерите си горят както си трябва, като по учебник. БТР-ите също горят. Ма те и F-16-ките пострадаха там. Да. И те и другите си горят, но защо трябва да купуваме нещо за по 10, 11, 12 минути? Толкова ли имаме пари? Дайте да си възстановим училищата в малките градчета. Дайте да инвестираме в наука, в технологии. Така че ние сме много за държавните инвестиции в водещите области. Култура, наука, технологии. Значи при нас има много добри изследователи, примерно, на далекоисточните икономики, където държавите инвестираха страхотно. Примерно, ако вземете учебниците на професор Стефанов с анализ на далекоисточните икономии, Япония, Корея, Китай и така нататък, професор Стефанов прави великолепни анализи. Тези разработки могат да се приложат и у нас. Всъщност, у нас има кадри за всичко. Има хора, които правят дронове у нас. Има. И то добри дронове. Има хора, които произвеждат снаряди. Има хора, които произвеждат и ремонтират бронетехника. Има хора, които правят автожири. Не знам дали знаете.
автожира е нещо като въртолет, ама не точно. Да. Всичко това може да се поръча от българската държава. Вместо това се хвърляме на бомбастични сделки, за да оправим индустрията на други хора, които са харчили през годините, а ние сме се стискали. И какво ще стане? Тези, които са харчили и са натрупали безумни дългове, ще си оправят дълговете чрез такива бълъци като нас. А ние какво ще правим? Ние ще се стискаме и занапред. Искаме ли го това? Ако не го искаме, гласувайте за кой или за друга партия, която не иска това нещо. Но забележете, трябва такива да повдигат правилните въпроси. Ние затова сме кой, защото повдигаме правилните въпроси. Да. И така, това, което искам да кажа е, че трябва да си зададем правилните въпроси, за да получим правилните отговори. Нека вземем примерно нещата с образованието. Там тръгва всичко. Какво се случва там? Нищо. Нищо или нищо хубаво? Нищо. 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 Значи, влизат учители в 9, 10, 11 клас, те не могат да четат и да пишат голяма част от децата. Разбира се, голяма част от децата могат да пишат. Да. Но общо взето съотношението е 60 на 40 или 55 на 40. Спадат нивата на обща грамотност сред подрастващите? Абсолютно. И тук мога да кажа, че не са само родителите. Да. Много често хората казват, родителите не ги стимулират, те се държат така в клас. Едни със оп пречат на другите, едни от младсинствата заедно с тия със оп пречат, което е истина. Това се случва. Но другото нещо е, че учебната програма е малумна. Сега, примерно, някой роден гений е предложил место, мисля, че беше матурата от трети за четвърти клас. Да, защото четох на Валери Найденов критика по това. Просто, че от трети за четвърти клас, вместо да пишат една-две страници текст, за да се види колко могат да пишат и колко могат да се изразят. Дали до някъде, това по-детски ще се изразят. Но вместо да пишат нещо, те ще редактират текст, който друг го е написал с грешки. Коректори да станат. Коректори ще станат и Валери Найденов има великолепна статия. Той, нали, е вестникар. Нали, как коректора, редактора, той ще стане шеф, защото който редактира, той е шефа. Да. Обаче това е... Това са тъжни сълзи. Тъжен смях, през сълзи смях. Тъжна история. Да. В смисъл, непрекъснато се вкарат всякакви иновативни методи на най-първичното и най-началното нещо, ние не научаваме децата. Четмо, писмо, систематизиране на това, което си прочел. Систематизирано да изложиш това, което искаш да кажеш. Давам пример. Моите двама синове пораснаха. И завършвайки предучилищното, влизайки към гимназията, аз се занимавам с подготовката им за матура. Те, прочитайки един урок, не знаят какво да ми кажат по урока. И ние започнахме от азибуки и веди да учим. Айде, поне могат да четат. Това добре. Даже и английски перфектно знаят. По-добре от мен. Аз непрекъсно работя в англоговоряща среда. Но това, което те не могат да направят, е да конспектират урока. Никой не ги учи. И за какво сте в училище? Изливат се просто едни програми, едни информации, но няма систематизация. Това ли е програма? Няма структура. Няма структура. Учебната програма до 97 година имаше структура. Да. И тя хубава енциклопедична структура. Тя не беше плод на социалистическа България, тя беше изградена още преди това. Даже не е плод на България след освобождението, а е частично плод на България след освобождението, тръгваше още от будителите. Тоест век и половина преди това. Тоест българите си изградихме една нормална, хубава енциклопедична система за образование. Дойде правителството на Иван Костов, най-добрия министър на образованието Веселин Методиев. И като го отпочнаха с разни методи, дошли от страни. Тогава свещената дума беше реформи. Трябваше той сега. Трябва да се правят реформи. То аз като чуя думата реформа и се фащам за кубура. Даже не става дума и за култура. Да. Това означава да се махнат неща, реформи. Не означава да се изгради нещо. Да се сложат други, обаче. Не, те не слагат нищо. Не слагат ли? Не. Той е пълен хаос. Да. Те предметите не си говорят един с друг. Природните науки, като омразни на тогавашното ръководство на Министерство на образованието, бяха изхвърнени. Добре, ама ти като изхвърлиш физиката, където виждаш закони как се прилагат към природни явления, ти не можеш да учиш социологията, защото там търсиш закономерности, които се прилагат към статистически значими явления в обществото.
Значи едното в много по-чист вид, като го научиш, можеш и в другото да го научиш. Можеш и в психологията да навлезеш. И затова в момента имаме едни такива психолози и социолози се завърши, едни такива лекари се завърши, защото те не знаят химия, физика и биология, защото не са ги учили когато трябва. Значи, в най-много се учат химия, физика и биология, някъде в 6 или 7 клас. И после се почти се спира, замира, учи се само един от трите предмета и така нататък. Или предимно един се учи от другите. Значи ние едно време имахме 2 часа химия, 2 часа физика, 2 часа биология, задължително от 5 до 10 клас. Няма мърдане, 6 години ги учиш. И ти учиш природните закони като обективни, обективно открити неща и учиш научен метод как се правят нещата. Значи тук виждам всякакви хора излизат по телевизии и казват, науката казва. Човек, ти не знаеш за какво става, но говориш за науката. Излезаха хора и казаха, науката казала ковида, че такава трябва да се вакцинираш. Там бяха любимите малуми. Науката е едно нещо, което е тисто си е то, това се едно някаква партия казала. Да. Така, така се... А всъщност точно това правиха. Да. Партията беше казала да се вакцинират всички. Да. Партията на науката. Сега, тук мога да кажа с удовлетворение, Мадлен Кирчева от Обществото Свети Георги и аз от Обществото БРЦК бяхме много активни. И сме в момента в кой, листите на кой. Бяхме много активни срещу вакцинирането. Задължително. Да. Не сме пречили на никой да си се боцка колкото си иска. С каквото иска. А, ако иска с препарати, ако иска с дрога, с каквото друго искаш. Но в момента се започнаха да излизат истините за тези неща. И гледам и представители на фирми, производители, почват да кажа, ами ние не бяхме изследвали за ефективност предварително ваксина. То не е само това. Значи има една ваксина, която след 26 години изследване е пусната в продажба, за да са сигурни, че е напълно безопасна. Другите са средно между 10, 16, 18 години и ти трябват изследвания. Тия се появиха за няколко месеца тия ваксини. Което означава, че е рискуван живота на много хора. Не случайно крайните резултати са такива. В Африка почти нямаше починали от COVID. Защо? Защото не достигаха дози за тях от препаратите. Да. Ако направим един анализ, така много повърхностен. България се твърди, че 30% с 30 са се вакцинирали, всъщност са по-малко. Ние Знаеме схемите у нас. Вие ни лъжете, че ще се оправим, ние ви лъжим, че се вакцинираме. Вече точно малко. Така. Точно така. Вие ни лъжете, че ще ни дадете пари за последствието от COVID, точно не са да, ги да, дали. Да, също да. Ние се правиме, че обаче ние, за съжаление, закриваме топлоенергетиката. Да. Заради техните схеми. И много е важно кой го направи това нещо. Пак, кой? И тук трябва да кажа, че нашата борба доведе до там, че смъртността на човек от населението приблизително колкото немската. Само, че в Германия и в другите вакцинирани страни над 90%, смъртността след COVID-а е много по-голяма. Допълнителната смъртност са го дефинирали в Европейския съюз, отколкото страните като България, Румъния и Швеция, които много по-малко се вакцинирах. Нали се усеща Швеция, Румъния и България? Ние не сме точно генетично същите. Айде, румъците, ние сме много близки. Има някои разлики. Но с онези северните сме си по-различни. Така. И тук мога да кажа, че наистина смъртността в България е по-малка след ковидно. Няма такъв скок на смъртността след ковида, какъвто има Западна Европа. Разбира се, Западна Европа измислиха невероятно оправдание. Било по-топло сега. Каквото имам чувство, че вече каквото и лошо системно да се случи сред населените популациите на западния свят, едно от основните обяснения винаги ще бъде климатични промени, хора. Да, да, да. И вие не правите достатъчно, вие още ядете месо и карате коланем, не бива така. Не бива в никакъв случай. Забележете, Европа произвежда 6,8% от всички емисии в целия свят и си въвежда най-стриктните самоубийствени ограничения, като че ли е единствения континент, който произвежда изобщо емисии. Да, да. Няма Китай, няма Индия. Не. Затова ние тук изключително разчитаме на професор Нако Стефанов от КОИ да направим добре паралелите, защото то си иска мислене. То си иска да разкажеш. Не знам дали мисирските телевизии ще ни позволят да разкажем. Но те обичат да прекъсват. Те обичат да прекъсват, да, и да се заяждат на лични основи. Но имайте предвид, че политиката някак си е тръгнала на лични съперничества, а не се задават важните въпроси. Да.
за това кой отиваме и ги задаваме. И тук се надявам, професор Нако Стефанов, имаме добри военни, които имат добри разработки, хора, които така много натискат към третия път на икономиката, който не е точно чист капитализъм и не е точно чист социализъм. Така че ние се надяваме на добри разработки от нашите хора, защото не сме файтон хора, сме хора, които много сме дали от себе си, за да имаме реални резултати в България. Това да изкараш 40 000 души, заедно с много други хора го направихме с Нако Стефанов. Нако Стефанов и аз бяхме начало на протеста там. И Мадлен Кирчева. Нали, шапка сварям на всички, но ние щяхме да обереме шамарите, ако станеше нещо. А то ставаше понякога. Ние сме дали много от себе си, за да имаме по-различна България. За да нямаме тази допълнителна смъртност след ковид-то и епидемията. И всичко бихме дали, за да можем тези ангажименти, които сме поели към Еврокомисията по плана за възстановяване и развитие, да не са същите. И обратим ли са тези процеси обаче? Еми, трябва да се договориш с тях. Да. А договарянето минава през ветото в Европейския съвет. В момента всички скачат срещу Унгария. Да. Тя си защитава правата на Унгария. Орбан защитава правата на унгарците. Ние трябва да следваме този път. Така е, това е, все повече за това се говори за българския Орбан като митична фигура. Понеже се приближаваме към финала, инженер Лъвчев, последни думи, ако искате и да се обърнете към... Само да кажа, инженер физик съм. По образование повече работя физика, но в момента се занимавам и много с инженерство в една фирма, която е високотехнологична. Искам да се обърна към вас. Отидете и гласувайте, хора. Ако чакате ако чакате да се оправиме, оправяне няма да има. Ако отидете и изберете някоя партия, която не се е отцапала до сега или която не се е отцапала много и достатъчно, по-добре ще направите, отколкото ако заспите в изборния ден. Така че отидете и направете нещо в полза на България, на децата си, защото ще плащам иначе огромни дългове. Направете го за хора с желание, с сърце, хора, които се влагат изцяло, за да се мръднат нещата по-напред. България не трябва да е заложник на Европейския съюз, на американците и дори на братушките. Ние трябва да сме си ние. Българите си имаме наши интереси, наш живот и макар, че трябва да сме в великолепни отношения с всички, трябва да спреме да сме папагалите на Европейския съюз. Благодаря ви много. Благодаря ви много, а вие останете с нашата програма. Купуването и продаването на гласове е престъпление. We'll be right back.